Как си да направим някакви уматър от мен, лидер ке ми кине пичка уматър, ева. Тя отдели ми скина, да. Избачени сте сравнителна страна лидера Димитрий Зеро. Си ли звук? Не знам бе да тевем звук от чека, ако ми вратят лидер. Звук гайляме за звук. Сидонен. Не сте член. Гледа пич от съдца си прави. Бикине лидер.